Идеята за единно здраве мисля, че е нещо много смислено, много дълбоко, защото то всъщност интегрира всичко това, което е в нашия живот. Човека не е отделна единица в този свят, той живее в растителен свят, в животински свят, в екологична система, в определен въздух, определена вода. Тоест тук идеята е да се интегрират всички тези възможности, в които всички тези среди, ако мога да кажа, в които живее човека, за да си има едно качествено здраве. Затова идеята за единно здраве, One Health, е много добре регламентирана вече. Световната здравна организация е приела съответен документи в това отношение, че ние имаме необходимост от едно такова интегрално разглеждане на човешкото здраве. Не само откъснато от ветеринарната медицина, откъснато от земеделието, откъснато от екологията, от околната среда. Тоест, този комплексен подход за мен е най-важен. Аз затова така го приветствам идеята на госпожа Любенова да инициира едно такова нещо. Това е по-скоро цялостна концепция, платформа, в която абсолютно всички сектори в обществото гарантират за опазване на човешкото здраве. Тук включваме не само животни, растения, човек, тук вкарваме и екосистемите, тук вкарваме и климата, тук слагаме водите, въздуха. Тоест това е един подход за опазване на човешкото здраве, който да гарантира една рамка, календар за мониторинг и превенция. Нашата идея е да се извърви един път, да се създаде един нетворк, т.е. една мрежа между отделните звена. На второ място да се създаде такъв център, който да превентира тези възможни епидемии и така нататък. Тоест, ние не искаме да откриваме топлата вода. Това вече, извинявам се за тая метафора, но тя е така или иначе наложена. Това, което искаме, е това, което е в Европа, в развитите страни, да се случи и в България. Този информационен бюлетин, когато се създаде, този календар, тази превенция, когато бъде одобрена, т.е. верифицирана от властите, тук вкарваме, пак казвам, Агенцията по околна среда, Агенцията по безопасност на храните, тук влизат Асоциацията на ветеринарните лекари, Асоциацията на лекарите, т.е. Лекарския съюз, тук вкарваме научните среди, защото всичко се позовава на наука. Реално погледнато тогава, когато това е верифицирано, фармацевтите вече могат да превентират и да разказват за превенция. Могат да правят и такива обучения. Тоест, в световен мащаб това се прави. Въпросът е защо в България не се прави. По принцип българите съм забелязал, че имат черта да бъдат скептични, да бъдат критикуващи. Това е нещо много хубаво. Това е просто една идея, която може да се проучи и могат да проникнат в нея, да видят какво било хубавото, какво не би било в нея. Не съм сигурен, че много хора ще ги заинтересува, но просто знам, че това е нещо, което в момента на световно ниво се държи на него и съм сигурен, че ще се случи.